Родители на деца с увреждания излизат на национален протест под надслов Системата убива всички. Те ще се съберат в 17 часа пред сградата на Народното събрание, след което ще се отправят към Министерския съвет. Недоволството на протестиращите е насочено срещу предлаганите текстове в закон за личната помощ, които според тях не решават проблемите на хората в неравностойно положение. Законопроектът е в процес на обсъждане в работна група, в която участват всички заинтересовани страни. Преди седмица обаче част от майките на деца с увреждания обявиха бойкот, защото някои от текстовете в новия проект закон са директно приписани от стария, срещу който те протестират от години. Припомняме, че миналата седмица социалният Бисер Петков посети за пореден път палатковия лагер на родителите на деца с увреждания пред Народното събрание. Той призова протестиращите майки да се върнат в работната група. Петков връчи на родителите папката с изготвените разпоредби и ги призова да решат заедно проблемите пред хората в неравностойно положение. Хората с увреждания ще получават по-високи помощи, а личен асистент ще се предостави спрямо индивидуалните нужди. Това са част от предложените промени в подготвящия се проект за закон за хората с увреждания. За да се вдигнат помощите, те вече ще се смятат на база линията на бедност, а не спрямо гарантирания минимален доход е записано още в проекта.